Айде, в другото видео почваме. Опа. Ние играем с 99 хора. Те ще не взимат Б1-4, това е много як пистолет. Нещо, че ни дава с 24 патрона ли беше, не знам. Здравейте! Очакваме няколко дни със спокойно есенно време без валеж. Утре сутрин ще бъде доста хладно, с температура от около нулата в котловините на запад до плюс 7-8 градуса в района край морето. Може да се задържат през целия ден. Но това много често в времето ще бъде посока от северо-запад. Максималните стойности ще достигат от 11 Брат, какво става? 15-16 градуса, като по-хладно. Дай място на Джеки. Планините през целия ден ще има много слънчеви часове. Брато. По-високите райони обаче въпреки това ще настъпи слабо затопляне. Опа, съм много добър на тези игри. Б4. метра очакваме 7-8 градуса. През последните денонощи силна геомагнитна буря достигна Земята и предизвика поява на Бас ме чул, бас. Киполе се, бас. Не! Поне убих 2. Добре, ще чакаме. Ще е умерен от юг и на места очакваме температури до 20 градуса. Във вторник и сряда през страната ни ще премине студен атмосферен фронт. На много места ще има валежи от дъжд, а с усилване на вятъра ще нахлува и по-студен. Ще време да останете с нас. Спокойна вечер на всички! Тази програма се излъчва със съдействието на Вижте, долу са армията. Добре, някой трябва да стреля. Чуеланте моста. Добре, брат, ти ги чакай тука. Оня ще ги чака. Оня някъде отиде. А другия е умрел вече. Иде, той ще го отрепи сега. Б1-4. Утре ще се състои един глобален форум на един лидери, който е организиран от съвета. Със снайпер съм много добър. Добре, сега за Америка. Какво се вижда обаче от България отдалеч? Нов кмет на Ню Йорк, който обещава безплатни неща. И още успехи, освен Ню Йорк, за демократите на местните и на щатските избори. Блокирано федерално правителство заради спряното му финансиране и една много важна промяна в Калифорния. Откъде да започне? Ще се крия ето тук.
10 години е на база на колко хора са. Не е за политически победи или за някаква политическа манипулация. Но тъй като бяха мнозинство, Бабка злате! се възполутиха и за 2 седмици даже бяха избягали, бяха излезли Вече от щата, бяха отишли в щата Ню Йорк, но Доналд Тръмп каза, те бе ще Нямам патрони. Те най-накрая се прибраха с 200. Защото нямам пари. Нито едно левче, нула! В момента в Тексас Сега ще ги отрепам. места, които потенциално могат да бъдат републиканци. Сега ще ги отрепам всички. Демократите, които такова нещо не са виждали в живота си да се случва наяве, защото по принцип тези манипулации се случват. Къде са тия? Вече ме е страх. Манипулации в други щати и ще видим дали до 2026 ще има баланс или няма да има. Тоест, това, което се случва в Калифорния е обратното на това, което се е случило в Тексас. Двете неща се уравновесяват по някакъв начин от това, което разбирам от вас. И това би трябвало да се нарича демократично. Почвам, бата. Идвам. Това е огромна манипулация на регионите, не би трябвало да се състои въобще. Но тъй като трябва да имаме някакви избори ноември месец, които са честни, сега ще има битка всяка месец за нови места в Разкарих се, бе. Значи вътре няма никой. Добре, обяснете ми, като човек, който живее там, как живее една година? Няма още една година, изборите има една година. Средностатистическият американец, защото Ето тук вече трябва да го има. се оплакваха, че е много скъп. Добре, я чай ги видиме на кармерите. Тръмп обеща да свали Добре. нивото на инфлация в страната. Поправете ме, ако бъркам, но е около 3% в момента. Беше по-високо. В момента хората живеят много по-трудно, отколкото живяха преди. Чакай, не искам да ме чуя. Те сега ще го отрепат. Браво, брато, браво. Но има нещо друго. Всичките тези данъци, които Доналд Тръмп прие за внос на продукти, те убиват потребители. В момента имаме данъци, които плащаме за внасяне на продукти от Китай, от Бразилия, от Европейския съюз. Бас ме сам бас. Бас, бас. Тръгваме! Толкова бързо, не знам. Много бързо го отрепахме нещо тия. Добре. Ще ги стрелям отгоре. Ето тук ще ги стрелям. Бас ме чува. Това е от един удар ги убива. Джо армия само! Брат, ако ме бутнеш, направо ще те разстрелям там, където не е работата. О, what? Откъде ме стреляш, бе, пич? Не знам кой откъде ме стреля просто. Искам вече на един. Полицайка. 50. Много е добър този пищак.
И защо държа с две ръце? Аз да не съм шматка в тая игра. Брат Лено. Къде си, приятелю? Готов ли си да умреш? А? Че Америка отвътре основната цел на това правителство, на този президент. Взимам заложниците. Те казват, че това е тяхната идея, само че Америка... Кой гледаш, ще ти перна един главата? Всички други държави и това е абсолютно невъзможно. Бат, кой се занимаваш? Добре, разбрах. Дълъг разговор ще го продължим при първа възможност. Благодаря ви. Много благодаря. Нека вечер на всички. Останете с игри на волята. Понякога животът е състезание. Бъди свеж за него с Матраци Парадайс. Той е най-смелият. Аз като цяло тях полици много... Имам 55 хиляди... 500... О! Така, превръщам се да научи депутата. Имаме правилно такова предложение да саботираме двете анимационни битки. И ще пробваме да си взема няколко. Добре, какво също феномения се бия. Здрасти, гости. Аз съм честен. Супер. Благодаря ти. Влизайте, братя. Има голяма колашка с тази арена. Скоро ще получа много пари. В тази битка обаче няма как да победиш сама. Ще ти трябва подкрепление.